Ден на Земята. Малките действия създават големи промени. За Земята, за нас, за бъдещето. Истината за нашата планета. Всеки ден оставяме следа и тя не винаги е красива. Над 8 милиона тона пластмаса попадат в океаните годишно. Над 1 милион животински вида са застрашени от изчезване. А климатичните промени вече не са бъдеще, те са настояще. Човекът е част от проблема, но и от решението. Всяко едно наше действие от това какво ядем, как пазаруваме и как пътуваме влияе на Земята. Добрата новина – малките промени имат огромна сила. Кажи не на пластмасата за еднократна употреба. Знаете ли, че една пластмасова бутилка се разгражда за 450 години? Вместо това използвайте термос, термочаша, текстилна торба за многократна употреба. Засади дърво или растение. Дърветата са белите дробове на планетата. Те пречистват въздуха, абсорбират въглеродния диоксид и даряват живот на стотици видове. Не е нужно да имаш градина. Дори едно саксийно растение вкъщи е стъпка към по-зелен свят. Разделяй отпадъците. Разделното събиране е един от най-лесните начини да намалим замърсяването и да дадем втори живот на ресурсите. Пластмаса, хартия, стъкло и биоотпадъци, всяко нещо има своето място. Пести енергия. Всеки включен уред, всяка неефективна кружка, това са ресурси, които можем да използваме по-умно. Изключи уредите, когато не ги използваш, и смени старите кружки с LED. Те пестят до 80% електричество. Подкрепи етични и устойчиви бизнеси. Всеки наш избор е глас. Когато избираме локални производители, занаятчии и марки с отговорна политика, ние подкрепяме икономика, която уважава природата и човека. Локалният избор намалява въглеродния отпечатък от транспорт и подкрепя общността. Твоето действие има значение. Не е нужно да промениш света сам. Просто започни с малко и го направи днес. Всеки избор е крачка, а всяка крачка е промяна. Какво ще направиш ти за Земята? Благодарим, че станахте част от промяната. Този шаблон е създаден от Визери Студио за дизайн с мисия и със смисъл. Вярваме в силата на малките действия и в изграждането на едно по-добро бъдеще за всички нас. Нека вдъхновяваме и създаваме със сърце за Земята, за утре, за нашите деца.